Това е твоя ден. Бъдете с нас. Ще продължим до 12. Разбира се, при всяка една, при всеки един нов развой на събитията имаме възможността да удължим и още нашето предаване. Доцент Георги Лозанов, Асен Агов са при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Излизаме тотално извън сценария. Бяхте поканени за да говорим директно за войната в Украйна. Обаче на този фон и на събитията в държавата няма как да не започнем с друг фокус и тема на разговор. Арест на Бойко Борисов, Севдалина Арнолова, Владислав Горанов. Дайте един бърз коментар и ще погледнем какво се случва пред Министерския съвет, където са групата на ГЕРБ и симпатизанти, които протестират в момента. Доцент Лозанов. Ами, какво да кажа? Това не е нещо неочаквано. Много давна се говорят това нещо в обществото. Създало се такава даже усещане за закъснение, че някакви действия трябва да се извършат. Това, което мен ме по някакъв начин изненада цялата работа, е институционалното мълчание. Когато арестуваш все пак хора, политици, около които има достатъчно голям шум, е нормално. Аз смятах, че МВР трябва да даде брифинг. Да каже точно в този момент какво се е случило, което дава основание за тези бързи действия. Защото иначе се получава това, което се получи. Повод за един митинг на ГЕРБ зад неговата, така да се каже, това, че ГЕРБ е жертва и че демокрацията... Да, и политическа репресия. До сега това е посланието, което излиза достатъчно настойчиво от тези събития. Господин Агов, има ли проблеми действително с тази комуникация? Пак стигаме до тази тема между властта и хората. Първо искам да подчертая, че МВР се позовава на онези 120 сигнала за нарушения, депозирани в Европейската прокуратура. На второ място, тези действия съвпада с посещението на европейския прокурор Лаура Кьовеши, която се срещна с всички необходими. Наблюдавах сутринта, за малко да закъснея за уречения част тук, но гледах снимките и кадрите от всичко това, което се е случило. И в един от форумите обърнаха внимание, че Кьовеши, усмихната на всички срещи, веднъж с министъра на правосъдието Надежда Йорданова, втори път с министър-председателя и няма усмивка на лицето и при срещата и с Иван Гешев. То изказването по повод среща беше формална среща с министър. Така че второто нещо, което е много важно да се отбележи, е, че изпълнителната власт изпълнява предизборните си обещания, с които дойде на власт. Това е нещото, което трябва да се подчертае. Тоест, ние всички, цялото общество е възмутено от корупцията, която царуваше в България по времето на ГЕРБ. Виждаме в този момент снимки от снощи, между другото, пред националната полиция, представители на ГЕРБ, бивши министри, бивши и някои настоящи в момента депутати от ГЕРБ и симпатизанти. Тези кадри се повтарят вече няколко пъти. Съгласен съм с доцент Лозанов, че в момента жертвите изглеждат ГЕРБ. Но всъщност нека да подчертаем, че жертвите сме ние, българските граждани. Защото и не сме жертви на снощните задържания, сме жертви на онова управление, което внедри корупцията като институция в България. А не укрепи институциите, които са държавните институции. Така че нека да поставим нещата балансирано. Разбира се, аз няма да коментирам кой е виновен и кой е невинен. Това не е моя работа. Ще видим какво ще постанови съда, да, и днес каква информация ще излезе. Да, но дали прокуратурата ще повдигне обвинение? Защото... Менко Менков каза, че Борисов е задържан за изнудване, обаче няма никаква информация. Нито за какви средства, за каква сума става въпрос, нито към спрямо кого, кое лице. Но продължаваме след секунди разговора с вас. Това ще установи. Искам да подчертая, че в процедурните, правните процедури, това не е необходимо да бъде сторено при този предварителен арест, който е само 24 часа. Разбрах за сега. Досъдебното производство, но което установява всичко, и то също остава в тайна, докато не влезе в съда. Ще видим и днес дали мярката за неотклонение ще бъде удължена, променена. Отиваме към колегата Ванина Неткова, която е пред Министерския съвет. Там се провежда протеста на ГЕРБ. Цялата парламентарна група е там, симпатизанти също. Ванина, здравей!
Здравейте, да, виждате атмосферата зад мен тук. Още в 9 часа се събраха членове, симпатизанти на ГЕРБ. Тук малко по-късно дойде и цялата парламентарна група на партията. Тя дойде пеша от сградата на Народното събрание тук до триъгълника на властта. В момента всеки един от настоящите депутати на ГЕРБ правят изказвания пред събралите се хора. Това, за което те призоваха, е протеста да бъде мирен. Към този момент той е и такъв. Засилено е полицейското присъствие и в района на президентството, и пред главния вход на Министерския съвет има кордони от полицаи, които да не допуснат при евентуален опит за по-близък достъп до сградата на властта. Това, което казват всички, с които успяхме да разговаряме тук, те казват, някои от тях са членове на ГЕРБ, други казват, че са техни симпатизанти. Определят ареста на председателя на партията Бойко Борисов като политическа репресия, като нарушаване на демокрацията в страната, така ни казват те. Именно това е и причината да искат оставката на премиера Кирил Петков и на цялото правителство. Това са и призивите от импровизираната трибуна, която направиха депутатите на ГЕРБ. Те призовават за оставка. Имаше изказвания, че вчера арест е имало за Бойко Борисов, но арестите могат и да продължат. Какво точно имат предвид народните представители от ГЕРБ, няма как да знаем. Но към този момент тук е спокойно в района на триъгълника на властта. Виждате, развяват се знамена и на партията на ГЕРБ, и партия ГЕРБ, и националния триколор. Ние оставаме тук, имаме няколко екипа, за да ви направим свидетели на всичко, което се случва. Отново повтарям, тук към този момент е спокойно и има призиви само за оставка. Благодарим ти, Ванина, за тази информация. След малко пак ще хвърляме по едно око пред сградата на Министерския съвет. Асен Агов, доцент Георги Лозанов са тук при мен. Продължаваме анализа. Сега опозицията казва, това е политическа репресия. С Любен Дилов си говорихме тази сутрин от кулуарите, го включихме. Той обяви как един вид се замаскират актуални теми и кризи, с които властта сега не се справя, трябва да се справи. Вижте, нека да остана на собствената си гледна точка на медиен наблюдател. Има два големи медийни разказа за Бойко Борисов. Виждате, той е лидера, който на прехода с... който говори на народа на неговия език, той се разбира, подкрепен от народа, строи пътища, обичат го западните лидери. Другия е Бойко Борисов, главатаря, който има минало криминално и около който се трупат криминални подозрения за криминални проявления. Има ключата в нощното шкафче, пистолет, някакви жени наоколо и така нататък. Един такъв образ екшен, като на главатарна банда. Така го и наричат. Някои стължат лидери, други. Главатарят Борисов го бивах и така. Главатар и лидера, тези два разкази да се борят и... В времето постепенно надделя разказа за главатаря, който започна да детронира Борисов във властта, в която се намираше в позиция. Битката между тези два разказа, обаче реалният им арбитраж е институционален. Трябва най-после да се появи институционален разказ от институциите, който да може да... да даде реално основание. От раздавателната система или от някъде другаде? Сега продължава битката между двата медийни разказа. И като че ли ареста с нощи усили, разбира се, разказа за криминалният образ на Борисов, същевременно протестите, които и вие до сега непрестанно предавате, обратно се опитват лидера на опозицията, който е репресиран. Това е една битка, която по същия начин продължава в българското общество много време и на мен ми се струва, че струваше и продължава да ми се струва, че тук намесата вече трябва да бъде да финализира тази битка. Само тук ще допълня това, което казахте и ще дам думата на господин Агов, че в социалните мрежи вече има и различни хуморески, да ги наречем така. Ще ви покажем част от статуси, публикувани в Фейсбук. Теодор Михайлов, предлагам Кьовиш да не я каним вече, пише той. Следващото е от страницата на Правна лудост, форс-мажор в Банкя. Следващата публикация е забележете на Николета Йорданова, една ясновидка. Преди няколко години предсказах за Бойко, трябва да избира между затвора или смъртта, е написала тя преди 12 часа. Емил Джасим,
Когато е средата на март, но в банка гърмят заря и се поздравяват с за много години. Имаше, между другото, вчера наистина пиратки се чуваха от съседни дворове до къщата на Борисов. Елисавета Белобрадова, тя е и депутат от Демократична България. Нямам търпение да ида утре на работа. Не вярвах, че някога ще го кажа. Визира парламента. И Ивайло Мирчев, току-що Бойко Борисов и отбор Котараци са арестувани, а има и още Котараци за арестуване. Господин Ангов, да продължим нашия анализ след това. Изтъркана е тезата за политическата репресия. Чуваме няколко пъти в парламента. Това е най-глупавия и лесен начин да се оправдаваш. Второто нещо, което е също глупаво, е да казваш, че прикриваш кризите с един арест. Ако кризите са толкова дълбоки, в никакъв случай не могат да се прикрият с един арест, защото ние живеем всекидневно в тези кризи. На трето място, тезата, че правителството не се справя с кризите, ами нито едно правителство в Европа не се справя с моментната криза, която е предизвикана от руската агресия срещу Украйна, преди всичко. Следователно, ние живеем в свят, в който обществото ни е разделено по червената линия между онези, които вярват, че България е била център на корупцията в Европа, и това не са малко хора, защото го показаха на изборите, и другите, които живеят в собствения си свят, в който се измислят оправдания с политически репресии и прикриване на кризата, за които говорих. От тази гледна точка аз мисля, че не трябва да допускаме по-нататък обществото ни да се разделя. Защото единственият изход от тази ситуация е справедливостта. Справедливостта се постига в съда. И тя ще реши тази дилема, пред която е изправено българското общество. Припомнихте ми думите на държавния глава Румен Радев от преди минути, че справедливостта ще възтържествува тогава, когато съдът се произнесе. Благодаря ви, господа. Да. Хубаво е да се каже обаче за Румен Радев, като стана дума, че е хубаво да се поставя и тази история не само в вътрешно-политически, а в геополитически контекст. И тя има два прочита. Единият е, че може да помогне на това България да изпълни своите ангажименти към НАТО, в истинския смисъл на думата, като смята, че по този начин ще прикрият това спрямо тази част от обществото, която има съпротиви, тези, които са по-близко до акъла на Радев. А другата версия е, че по този начин практически се отслабва подкрепата за това България да изпълни своите ангажименти като член на НАТО. Говорят всички за национален интерес. Така че хубаво е този сюжет да го поставя малко в геополитически сюжет. И освен какво ще каже съда, исках да кажа, много зависи това как ще мине разговорите с висшите представители на НАТО, сега, които е в България. Ще добавя само, че много се спекулира с думата, с израза национален интерес. Да. А всъщност има обществен интерес. Национален интерес никой не е дефинирал досега в своите изказвания. И това банализира обществения интерес, превръща го в баналност. А ние нямаме нужда от баналност, имаме нужда от оригиналност в момента. Благодаря ви много, господа. Кратка пауза и продължаваме.